Ще го чуем, Милен Радоканов. Беше доста търпелив той, за което му благодарим. Изчака доста време, но сега ще си поговорим с него. Господин Радоканов, равенство срещу Берое. Пирин обаче можеше и да спечели. Какво не достигна за трите точки? Добър вечер на всички зрители. Поздравявам всички българи с празника. Днес и по-специално всички георгиевци и националния отбор по ансамбъл жени с златния медал в София. Но както можехме спечелиме, така и можехме и да загубиме. Така че разделихме по едно полувреме. Имахме повече ситуации. Първото в началото на второто. Но след това Берое определено взе инициативата. Изпусна едно две положения. Така че равен резултат. Аз съм доволен от представянето на футболистите, от резултата не толкова. Разбира се, искахме да спечелим, но в крайна сметка резултатът е такъв какъвто е. Не мога да съм недоволен от това, което показаха днес играчите. Самото начало на второто полувреме можехте да увеличите аванса си. Ако тогава бяхте успели да отбележите, вярвате ли, че Пирин щеше да спечели? Да, мисля, че при 2-0 видяхте, направихме страхотно заучено от център. Мисля, че се получи удоволствие за всички зрители, които бяха наследени пред екраните. И ако бяхме вкарали 2-0, вече нещата щяха да изглеждат по друг начин. Сам казвате обаче, в един момент Берое пое инициативата. Защо се случи това според вас? Ние бяхме с повече атакуващи футболисти, искахме да спечелиме матча, това ни беше идеята и те имаха повече пространство в средата, но справихме се добре на моменти и пак Мапуко, един добър футболист, успя да използва момента и да отбележи гол. Не можехте да използвате Башлиев, титулярния си десен защитник. Ничев игра вместо него и той пък като че ли се контузи. Какво? Първо, доволен сте естествено от представянето на Ничев и второ, какво е неговото състояние? Да, доволен съм от представянето на всички. Ничев се включи много добре. Тасев не беше играл и той добре се представи. И всички, които влязоха, играха. Башлиев вчера получи контузия на тренировка и предпочетохме да го запазим за следващия матч. Имахте идея малко претенции към Жуниор Мапуко, но сякаш искахте да бъде изгонен той да получи втори жълт картон. На какво основание смятате, че той трябваше да бъде отстранен от игра? Не, няма такова нещо. Никога не съм имал претенции към Мапуко. Един добър футболист, който си върши работата на терена и така трябва да бъде. Да погледнем ли към хубавата серия на Пирин, защото тя продължава у дома без загуба. Все пак вече 10-ти матч без поражение вкъщи. Чисто психологически това как се отразява на футболистите и те придобиват ли все повече увереност, че могат да са непобедими вкъщи? Искрено се надявам да е така, въпреки че нали, последните два матча не го показа, но много се радвам, че не загубихме. Завършихме, знаете, през пролета 5 победи и 2 равни. През в плейофите сме само ние все още без загуба с отбора на ЦСКА, така че момчетата се представят добре. Мисля, че ако се вземат резултати само от пролетния сезон, до сега сме на второ място след Лудогорец, което така е един добър атестат за работата на отбора, но сме още много далеч. Имаме много проблеми, имаме много за работа, ако искаме да растеме, така че ще трябва доста да се потрудиме. Сега идват доста трудни плейофи, така че там ще видим как ще се справим. Заявихте преди този матч, че се надявате всички футболисти, които в момента са в отбора, да останат тук и до година. От друга страна обаче има интерес към Орлин Старорокин от страна на Черно море. Така че оптимист ли сте, че ще успеете да запазите състава в същия му вид и естествено в кои зони ще търсите и подсилване? Не можем да спираме никой. Ако Орлин им получил по-добре предложение от Черно море, разбира се, ще отиде в Черно море. Ние сме длъжни да му отправим предложение. Той избира къде да отиде да играе, защото става свободен агент. Има и на други хора, които им изтичат договорите. Ще видим кои ще може да задържиме, които не можем. Можем само да им пожелаем успех и да им благодарим за това, което ще свършат тук. Така че ние сме в една така малко трудна позиция. Знаете, че при нас възможностите не са от най-големите в България, но се надявам с тези, които останат и това зависи какво ще успеем да вземем, какви ще са ни целите, но определено е трудна ситуацията. И за финал, следващия матч е гостуване на Локомотив Горна Оряховица. Гостуванията по принцип са хилесовата пета на Пирин. Сега, уверен ли сте, че след и победата срещу Нефтохимик в Бургас миналия кръг, ще се вдигнат момчетата и ще успеят да спечелят и в Горна Оряховица? Отидеме да играме, ще видим на кой ще може да разчитаме, защото имаме много наказани, контузии, имаме проблеми. Но този е така, както се казва, един спокоен матч, без кой знае какво значение. Така че се надявам да се представим добре, ще търсим успеха, разбира се. Но най-важното е така да се опитаме да подобриме някои елементи в играта, ако успеем да използваме този матч за това нещо, за да сме по-добре в следващите матчове.
Господин Радокан, благодаря. Желая успех. Всичко най-хубаво. Приятно вечер на вас. Уважаеми зрители, това беше мнението на старши треньорът на Пирин Милен Радоканов. С това се разделям от Благоевград с пожелания за лека и спокойна вечер.